Празници без граници с парти агенция Magic Party. Ела на Христо Гяданов 47 или звънни 63 18 93 или magicparty-bg.com посети. Magic Party сбъдва вашите мечти. Слънцето погали нашите души. Не му мисли и тръгвай ти с мен. Скачай смело и се весели. А когато дойде есента, пак ще се завърна при гласа. А когато дойде есента, пак ще се завърна при гласа. Юни. Празник празнуваме днеска децата. С усмивки прекрасни сме с ние по лицата. Щастливи, безгрижни, растем и мечтаем. И бъдеще славно на всички желаем. Какво ни свързва с нас децата? В огромната световна шир. Това е думата крилата, най-хубавата дума мир. Добре дошли, уважаеми гости, скъпи родители, мили деца. Радваме се, че отново сме заедно на 1 юни. Най-красивият и светъл детски празник. Децата от детска ясла Палечка ще представят концерт под мото "Всички сме деца на една земя. Земя без глад, страх и война. Мечта за мир, надежда, светлина и единство. Заедно можем да бъдем по-добри." Имаме удоволствието да ви представим гостите на нашето тържество. Госпожа Венцислава Любенова, кмет на район Северен, община Пловдив. Госпожа Диана Тапалилова, сътрудник район Северен, община Пловдив. Госпожа Лилия Недева, директор дирекция здравеопазване, община Пловдив. Доктор Рада Бояджиева, главен инспектор, сектор здравеопазване, община Пловдив. Доктор Василева, главен инспектор, сектор здравеопазване, община Пловдив.
удоволствие да дам думата на госпожа Любенова, кмет на район Северен, за поздрав. Благодаря. Уважаема госпожо Димова, представители на район Северен, община Пловдив, всички преподаватели, които се грижите за нашите прекрасни, невероятни деца. Тази година имах възможност да правим различни и по вид, разбира се, събития, инициативи, образователни, невероятни са. Уважаеми родители, благодарим ви за доверието и за търпението. Страхотна програма са подготвили, която са правили повече от 2 седмици. Да им дадем шанс. Благодаря ви и весел празник! Благодарим ви. А сега специално приветствие към всички вас ще отправи госпожа Павлина Димова, директор на детска ясла Палечка. Уважаема госпожо Любенова, уважаеми гости, мили родители, скъпи деца! Желанието ми е детска ясла Палечка, град Пловдив, да бъде авторитетна, динамична, съвременна здравна институция, да работи за укрепване здравето и физическото развитие на децата, да развива от децата креативност, свобода и самостоятелност. Призовавам за активно участие на родителите в живота на детското заведение. Точно вие, малки палавници, сте онези малки частици на голямото щастие, което е едно чудо, защото той изпълва живота на всеки възрастен с истинска радост и топлина. Обичайте родителите си, нека те ви даряват с търпение, доброта и нежност. Радвайте се на приятелите си, те носят опора и сигурност. Ценете възрастните, от тях знаем вярната посока на пътя, по който ще вървим заедно. Почитайте учителите си, защото без тях сме немислими. Нека има мир, разбирателство и човешко добруване. Бъдете здрави, живейте в сигурност и спокойствие. Ние мислим за вас. Благодаря ви. А сега кукленият ют ще бъде поздрав към всички прекрасни дечица. Слънчо, къде си? Защо си се скрил? Знаеш на всички ни колко си мил. Бързичко ставай, че вече е ден. Много специален за теб и за мен. Облаче, облаче, я ми кажи, слънцето някъде зърна лети. Носим балончета с топли ръце, а пък го няма на нашето небе. Слънчо избяга, защото е сам. Грее на всички в света ни голям. Искаше с някой, ръка за ръка, да се разхожда по тази земя. Знае ли той, днес празник детето има свой. Ето го и слънцето. О, весело е! Ще празнува с децата на детска ясла Палечка. Днес нашият празник ще открием за първи път с химн на детска ясла Палечка. С много труд от целият екип на детска ясла Палечка тази година официално яслата има свой химн.
Аплодисменти за нашите знаменосци! Това бяха знаменосците на детска ясла Палечка. Благодарим ви! Заповядайте при нас! А сега три малки слънчица, получили първите си знания в детска ясла Палечка, събрали мечтите на децата в една песен. Ще представят изпълнение, изпълнено с много силно мото. Ще представят песента "Земята с любов да спасим". Заповядайте! Рая, Лори и Габи. Благодарим ви, бяхте прекрасни момичета! Благодарим ви, прекрасни момичета! След толкова силно изпълнение няма как да не се разчувстваме и за това сега искам да поканя при мен майката на Лора от първа група Слънчо.
Здравейте на всички! Уважаема госпожа Димова, скъпи госпожи! Днес сме тук не само за да се радваме на усмивките и израстването на нашите малки съкровища, но и за да изкажем от сърце своята благодарност към вас. Благодарим ви за грижите, вниманието и търпението, с които всеки ден посрещате нашите деца. За топлата дума сутрин, за утешителната прегръдка, когато има сълзи. И за всички онези малки чудеса, които правите, за да се чувстват те обичани и спокойни, когато не сме до тях. Вие не просто ги учите да държат лъжичката и да казват моля и благодаря. Вие ги учите на доверие, на обич, на увереност. И това са уроци, които ще останат за цял живот. За нас, родителите, вие сте много повече от възпитатели. Вие сте част от първите най-важни стъпки на децата ни. С благодарност, уважение и от все сърце. Благодарим ви! Чудесата къде ли живеят? Чудесата къде ли се крият? Чудесата къде ли замръкват? Чудесата са просто магия. Те са край тебе и мене. Чудесата, това са децата. Децата, които не знаят почивка. Децата, които живеят, танцуват и пеят с усмивка. Ще започнем нашето весело тържество с песента "В България да си останем". България да си останем. Всички ние да сме тук.
сега искам да поканя Йоанчо при мен, за да отправи своя поздрав. Питате учители, се учи. Еките не се радваме, дори когато падаме. Аплодисменти за Йоан от втора група Мечопух. Браво на Йоан! Страхотен си! А сега продължаваме с група Мечопух и песента "Къде живеят чудесата". Да са ведри небесата, свобода да има мир и безгрижност за децата, с творчество и красота. 1 юни озари, този ден от пролета на децата го дари. А сега децата от втора група ще ни представят изпълнение с музикални пръчици "Следва е ритъма".
Сега ще поканя при мен Кая от втора група Вече Пух, защото тя има да ни каже нещо. Излични пазира по целия свят. Добрички сме ние децата. Подайте си ръцете, омразата да спрем. Ние лудото сме на земята. Аплодисменти за Кая! Браво, Кая! Страхотна си! Да благодарим на Кая и да изпратим децата от група Мечо Пух. А сега да посрещнем малките маргаритки от трета група. Те ще представят танц по много специална песен, която се казва "Деца на земята". Земята, да не би да сме много децата. Само хората можем да мразим и едни от други се пазим. И по цвят, и по вяра сами се делим. Колко граници ще начертаем, да простим, да не раним. Рождени, мали, без войни, спрете, запазете ни. Майки, гласълзи и деца сами, който позволи. Това ще поправим ли?
детето ми, не бързай да ставаш голяма. Знам, препуска сърцето ти, да пораснеш, търпение нямаш. Група Маргаритка отправя поздрав с песента "Приятели". Благодарим на прекрасната трета група Маргаритка. А сега е ред да поканя при мен Дарина и Виктор. Те ще отправят своят поздрав. Няма го покативо, победило и тятиво, този приятел детски мляк, так това го петен брат. Аплодисменти за Виктор от трета група Маргаритка. Браво, Виктор! Страхотен си!
няма по-красиво, по-безгрижно и щастливо. В този свят от детски смях, затова го в песен сбрах. А сега продължаваме с следващото музикално изпълнение. Ритмична забава с чашки и дейренца. Прекрасната трета група. Нека да ги изпратим с бурни аплодисменти. А сега да посрещнем прекрасните цветенца от група Слънчук с изненада за всички вас. Саксите. Everywhere I go, I see the flowers, flowers, flowers. Everywhere I go, flowers in my bed and in my head and in my hair. Flowers getting in my pants and in my underwear. I see those flowers. They're in my hair. Flowers, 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 flowers. I see those flowers. They're in my head. Flowers, flowers, everywhere I go, I see the flowers, flowers, everywhere I go. Flowers in my bed and in my head and in my hair. Flowers catching in my pants and in my underwear. I see those flowers. They're in my hair.
страхотно! Сега една малка вълшебница ще разкрие чистотата на детската душа. Лора, заповядай при мен. Да са маничак вълшебник. Газ плачица в лаката, да издам магически учебник, който свалица водотат. Благодарим ти, Лора, браво! Искам да съм мъничък вълшебник, за да мога с пръчица в ръка да създам магически учебник, който се нарича доброта. Децата, слънчевата първа група ще ви представят весел танц Радуга. Танц с цветни ленти поради големия интерес и желание отново да бъде видян. светом налитых. Солнце влюбленное в небе улыбается. Все, что задумали, пусть у всех сбывается. Солнце влюбленное в небе улыбается. Все, что задумали, пусть у всех сбывается.
че имат още едно изпълнение с песничката Трите вълшебства. Аплодисменти за прекрасната първа група! Бяхте страхотни, прекрасни вълшебни! А сега ще поканя при мен Рая и Наталия, за да отправят своят поздрав. Искам да се пасика вълшебен. Пак дете. Пак святала. Да силата се гони. Вълшебствам чове. Да си играе в усил и балони. Браво на Рая от първа група Слънчо! Аплодисменти! Искам и се.
Искам пак да съм дете. Да играя. Да се гоним щастливи. Живее. Земята се красиво. И бълване. Аплодисменти за прекрасната Наталия! Беше страхотна. Браво! Браво, мили! Децата от група Слънце продължават да ни зареждат с настроение с музикален ритъм по танц топки. кажете не на шега. Кой нарисува тази дъга? Тази дъга е смях и мечта. Нека и кажем, излез от листа. С ръчички да вдигнем, още сега. Ръчички да вдигнем нашата дъга. Идва ред на децата от цветната група Дъга. Те ще представят танц по песента с бои от дъгата.
пръщето в нея, и ще рисувам и ще си пея. Жълто слънчице красиво, синьо кручече беливо, с зеленото градинка, а с червеното халинка. Жълто слънчице красиво, синьо кручече беливо, с зеленото градинка, а с червеното халинка. Колко боички има тъгата, трябва на всички свят без обхвата. Колко боички има тъгата, трябва на всички свят без обхвата. Ако си топна пръщето в нея, и ще рисувам и ще си пея. Ако си топна пръщето в нея, и ще рисувам и ще си пея. Фиолетови вълнички, до оранжеви чертички и накрая папагал. Всичките боички сбрал. Фиолетови вълнички, до оранжеви чертички и накрая папагал. Всичките боички сбрал. Тъгата, виж тъгата. Тъгата, виж тъгата. Благодарим на прекрасната четвърта група Дъга. Бяхте цветни, бяхте страхотни. Благодарим ви. А сега децата от четвърта група ще представят за всички вас конушинска ръченица.
научили. Заповядай. Се съмнял децата и сърцата им сили и растат, тъй както се закатат и стъпки големия за път. Браво, благодарим ти! А сега цветната група Дъга. Нека да чуем Ради. Защото са малки деца. Сили растат, тъй както се закатат и стъпки големия път. Браво, благодарим ви, Алекс и Ради! Цветната група Дъга имат още една изненада. Ще изпълнят танц по песента Хоро на незабравимата Ваня Костова. Дали самата земя в своя бяг вечно в кръг движи човек, дали за зло или за добро вие своето хоро. Тече живота, върти своя танц, сватба без край, някога е дивно, сватба става дори без вино, но никога без хоро. Върти се тежко човешко хоро и в плели ръце хората танцуват, две-три стъпки пристъпват напред, а после една назад. Рамо до рамо, сърце до сърце пада човек, някой го изграде, тук от радост, там от тепло, играем пустото хоро. Отмерват тъпа на ритъм горещ, гайда ручи, луда полудяла, един си отива, но хваща се друг, не спира пустото хоро. Откакто свят светува до днес, тъй е било, нека те да бъде той хоро, таз човешка река, вечно да тече така. Върти се тежко човешко хоро и в плели ръце хората танцуват, две-три стъпки пристъпват напред, а после една назад. Рамо до рамо, сърце до сърце пада човек, някой го изграде, тук от радост, а там от тепло, играем пустото хоро. Имаме децата от цветната група Дъга. Благодарим ви. На всички езици послания пращаме. Поздрав сърдечен ние изпращаме. Сега ще отправим послание към децата по света и го изпратим с гълъбче и балони. Нека има мир на земята, нека в радост да растат децата, нека веселие, безгрижие и игри детството ви да цари. Децата са обич, децата са сила, мъдър, житейски урок и съдба. Щом ги обсипем с любов и закрила, ще имаме здрави и успешни деца. А сега, деца, дойде ред на нашата изненада.
която се превърна в традиция за 1 юни. Но преди това да разберем каква е изненада ви е подготвил район Северен. За вас, деца, район Северен са подготвили книжки с интересни гатанки и монтесори пособия. А сега, в един град, в една ясла, завалява един необикновен дъжд. Дъжд от балони. Ако много искате, може и при нас да завали такъв дъжд. Искате ли? Хайде всички заедно! Ето го и нашият необикновен дъжд от балони! Всички заедно можем да бъдем по-добри. Желая си прекрасно лято и до нови срещи! Детство мое, така си ми потребно. Все се мъча света да обърна. Бях на пръчка при тебе да се върна. Пак фюмруче ръжди в петак да скрия. Пак с кучето да вдигна олелия. Пак с пипер да поръся филия. От хляба чер